Ами честно казано, не сме очаквали такова начало. Нашите цели за това състезание бяха съвсем различни, но ето получи се и най-доброто. Взехме насред Москва златен медал. Как се оценяват новите съчетания? Имам предвид дали съдиите и харесаха и въобще целият свят. Ами да, харесаха ги наистина. Казаха, че са много различни от всички останали. На нас това ни беше целта, за което вече съм спокойна. От тук нататък само работа ни предстои. Какво има да се доизчиства по тях? О, имам ужасно много работа, за да ни видите във формата, която бяхме миналата година на световното първенство. А ще променяте ли нещо по съчетанието от тук нататък, нещо, което не ви е харесало? Ами някои такива дребни корекции, но кардинално нищо няма да променим. Победихме Русия в Москва, ние ли сме много добри или руснаците допускаха груби грешки? Ами истината е, че момичетата играха много стабилно в многобоя и бяхме по-добри от тях. Така на финалите и те допуснаха грешки, но то беше ясно, че ще им дадат двата златни медала на тях. Завършихте силно миналата година, започвате силно тази, превърсахте ли се в отбора, с който всеки трябва да се съобразява и това по-тежко ли ще ви е за напред заради това? Ами мисля, че сме от отборите, с които ще се съобразява тази година, но това е просто един турнир. От тук нататък ни предстоят сериозните състезания, така че не искам да изпадам в някаква излишна еуфория.